Отпуснатите средства от 200 000 лева от Министерството на здравеопазването са крайно недостатъчни за преместване на родилното отделение в Стара Загора, което бе широко оповестено миналата година. Това каза за телевизия Стара Загора доктор Живко Желязков, заместник директор на многопрофилната областна болница. Около груби сметки около 2 милиона не трябва да го пребазираме, не няма да иде. Трябваше срока, май сега изтича. Министерството беше дало 200 хиляди. От тези 200 хиляди са изхарчени около 50 хиляди за проект за прибазиране. Останалите 150 хиляди с решение на съвета на директорите се очаква да бъдат вкарани като капиталови разходи, за да можем да ги използваме, но няма да ни стигнат за нищо за родилното, така че няма да ги използваме там. Може би един ремонт можем да им направим с тия пари. По думите му има вече раждания на бежанци в родилното отделение на болницата, но за телевизия Стара Загора шефът на отделението доктор Данил Даков съобщи, че става дума само за една жена, афганистанка, която вече е придобила статут на бежанец и е докарана от Казанлък, където пребивава. В спешното отделение или в болницата не са приемани или лекувани други бежанци, каза още доктор Живко Желязков. На около 1500 родени деца в местното АГ отделение средно за година, 30-40 са от малолетни момичета, каза още доктор Желязков по повод започналата проверка в цялата страна от Агенцията за закрила на детето. Тръгва Агенцията за закрила на детето за раждания на деца на малолетни под 14 години, тъй като те са си обект на прокуратурата, там нещата са по-сложни. Имаме много такива раждания, аз не съм си правил статистика. Зная, те се съобщават в Агенцията за закрила на детето, но така груби сметки, пак казвам, от опит мога ви кажа, че на година това са не по-малко 30-40. За нашата болница. За нашата болница говоря.